Фъншуй, що е то? Фъншуй е древен китайски принцип за организация на интериора с цел постигане на баланс и хармония в него. Ще ви дам някои основни принципи и как правилно да ги прилагате, ако искате да го направите в вашето пространство. Това е клип номер 1 от 2, така че следете за втория. Циркулация на чи. Убедете се, че пространството е чисто и организирано, за да позволява свободното движение на енергията. Баланс на елементите. Включете 5 основни елемента: дърво, огън, земя, метал и вода в дизайна си. Например, растения за дърво, светещи или червени акценти за огън, глинени съдове за земя, метали и водни елементи като фонтани или картини с вода. Зониране на пространството. Разделете дома на различни зони, например работно пространство, зона за отдих и хранене. И подредете мебелите така, че да подчертават функцията на всяко едно от тези пространства. Това бяха няколко принципа за фъншуй. Оставете ми коментар, бихте ли ги приложили във вашия интериор.